Така, това е Wi-Fi зоната. Мишката буферска просто долу на циганска пак я няма. Ето, както виждате, всичко е празно. Така. Ето, още малко, ето и го Новотела. Тук всичко, това е Wi-Fi зоната до Новотела. Ето тук катерушките, там всичко. Той пак отказва, защото много жени минавали от тук и заради това те го заплашвали. Хубаво. Айде. Другия път. Повече момче. Айде, той момче другия път. Той е рязан циганин. Какво момче може да речеш на рязан циганин? Какво момче? Това е буфер. То все едно. Както и да е. Нали? Ето виждате, всичко е празно. Тук няма никой. И просто той никой няма да се появи, както неговия колега Пловдив 1926, нали, Шикера 1926, извинявам се за неуважението към него. Така, също така Бианчи, дето много се отваря и той го няма. Не, че съм го поканил, аз го бях поканил преди доста време, ама той ни се появи. Също така имаше един ЛПВГ, ама той се покри. Те всичките буфери се покриват. Така както и да е, никой не види и буферите са мишки. Чао!